Община Сливен организира великденско веселие на връх Възкресение Христово на площад Цар Освободител. Празничната програма събра жители и гости на града. В нея участие взе младежкият танцов ансамбъл Браво при Народно читалище Хаджи Димитър, който представи фолклорни изпълнения. По-рано през деня в катедралния храм Свети Димитрий Солунски беше отслужено второ възкресение, архиерейска вечерня, по време на която Евангелието беше прочетено на различни езици. Събитията бяха част от празничната програма за Великден, организирана от Община Сливен и Сливенската митрополия.